Наредбите, свързани с прилагането на стратегическия план, ще се пишат съвместно с експерти от земеделския бранш в формат оперативни работни групи, които ще включват представители на различни браншови организации. Идеята е на Асоциацията на земеделските производители в България и беше приета от служебното ръководство на Земеделското министерство по време на 9-та национална среща в Казанлък. Подзаконовата нормативна уредба, всичките наредби, които трябва да бъдат издадени за прилагането на интервенцията по стратегическия план, са финната настройка. Не случайно браншовите организации, като съществената заинтересована страна от тия нормативни документи, няма как да не настояваме и да искаме да бъдем включен в диалога при това разработване. И практиката, установена през последните месеци, качваме някъде нещо, тече някакъв срок, незнайно какъв, без дискусия, както назад в годините с ново ръководство в Министерството и екипи сме работили експертно, дори преди да се качи за обществено обсъждане даден документ, той се разглежда от различни ъгли с администрацията, с браншовиците, за да видим от всяка гледна точка къде е проблема, какво можем да подобрим, за да имаме качествено законодателство. Настоявахме, много искахме, отправихме апел към министър Гечев това да се върне като практика. Нито администрацията може да се счита, че си е самодостатъчна, нито ние като фермери считаме, че сме си самодостатъчни. Ние считаме, че единствено съвместно министерство, бранш, фонд земеделие, можем със съвместни усилия да седнем да работим и да постигнем качествена нормативна наредба. Уредба. И това не касае само качената в момента за обществено обсъждане единствена наредба за интервенциите по директните плащания. Това касае и за напред всичко, което те първа предстои. Така че наистина много ще държим на това спазено обещание да бъдем включени по ефективен начин. Не по онзи, който е, чисто протоколно ти да отбележи, че си провел обществено обсъждане, защото ефектите от това ги виждаме.